Продължаваме напред и само злато ще търсим от тук нататък. Златото ти приляга, със сигурност. Да, харесва ми. Получи един много хубав подарък. Сега ще ни разкажеш ли малко, преди малко, какво ти подариха? Да, подариха ми една кукла, която е направена собственоръчно, с жасмин и е много символичен подарък и много ме трогна наистина. Научена съм да приемам всяко едно състезание по един и същи начин, независимо от ранка, независимо от държавата. Да, разбира се, има вълнение, като чуеш колко е пълна публиката, обаче не трябва да се влияем от това нещо.